И... А, типа... А, чакай, 5 на 5. Може ти, Ное? А. Е, свърши ми камъкът. На мен още не е. А, ето го, ви сте от кой близо, човек. Да. Аре, Гошо, дали ще ми стигне камъка? Не. Не ли ти стигнал, е? Аз имам момент, да дойде да помагам. Не, ние ще се оправим. Иране! Дърт, става ли дърт? Квото има, слагай, човек. Дърт, камък. А, така, копай дърт. Аз там не щях. Готово ли? Ама изчакай, изчакай. С един детайл. А, ти направи заградено обаче, нали трябва да ги пускаме. А, ай сега да отиваме от величовите, да. Майко ти най-щи, Оля, как ще ги качим по планината, бе? Спокойно бе, спокс. Ага, спокойно. Ще правим неща. Спокс, спокс. А селяни, ти сега ще видиш две заключени къщи и селяните трябва да ги извадим от там. Той, единият е Аз в не... затворих един. Да. А, ето ги затворените къщи. Ето едната. Чуя мангал. Ирена, къде си? А, ето, виж, е тука. Пак звънят, изчакай. А, само в къса. Давай, че става вечер. Чакай ти. Не се качвай ти на планината. На коя планина, бе? На твоята. Що? Защото умрех там. Чакай, ние сега... Ирена, не дай му отключвай на ония величаве. А, взех ги. Сега, а... Не виждам заграденото. А, видях го. Давай още насам, давай. Давай, то от тук е лесно. А, сега от тук, чакай, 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 чакай. От тук правим завоя. И само направо. А, така, давай. Още колко ти остават? 25. Давай, давай, на Но мен. те? 11, давай. Мой, майка ти. Айде, давай. Аз съм в Давай. селото. Какво се остива? Твоето. А, какво правиш там? Опа! Бира пшеница. Чакай, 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 сетих се. Сетих се. А, нали сме така? Ще има копани. Ари, копай, копай. Копам, копам, копам. Гошо, фърли си релси ти, бе, пък ти да копаш, аз да поставям. А, свършиха ми. Дала. Да. И тук ли да идва моя? Чакай, чакай, от тук така. Абе, мисля някакви паркур неща, бе. Майки, на къщата. Втората я няма. Какво? Нека са две къщи. Ирене, запази малко релси. Що? Защото трябва да извадим ония виледжер от къщата си. От къщата му. Ми ако стигна до нея. Не бе, защото по принцип е чека да вля да му света, че те ще умрат така, като кучета ще умрат. Не. По принцип запази около 2-3 релси, аз ти казвам. Така, ти къде Дай си? така. А, опа! Ще Не запаля. така, бе! Що? Защото,
Защото по едно време му свършва буста нагоре, няма да му и затова направих аз така. О, верно, бе. Али аз у мен взех. Аз не взял ви. Нищо не съм взел. Аз не взял. Запази 2-3 лева си. Брат ми, очисти всички мобове по пътята. Не, какво чупиш, бе? Нали трябва да запаза 3 ари? А, да. Ари. А, Ирене, сега докато бутам селянинът, ти след мен събираш... Да, бе, аз... Ти тук ни пазиш от мобовите, че нямаме мечови. И сме главни кучета. Купето, ако имам моб, ще го убивам. Ами, ява тук ни пази. Ари, аватаре, давай, ти си. Идвам, да. Аз идвам. Чувам зомби. Къде? Ето го на вратата. Ето на мен. Ирене, бягай. Ама тоя виличър, за кого ни влизала? Що? Ирене, сложи тук релса, сложи пред вратата релса, бързо. А, сега. Трябва нашия да е злей. Аз съм да чиста. Петко! Идват двама! Не, виж го е, виж го е, виж го то. Тъп ли си е, човек, ари? Остави! Остави! Ведвам, кога да става? Ади! Чакай, че тос упорит. Аз ще се на виж го е! Не иска! Аз го бутам към вратата и той. Аха. Али, а, успяхме! Чакай ти! Не можем да зачакаме! Трябва да го бутаме. Овца, махай са! Аз бързо трябва да ида! Да ги поставя! Давай! Защото там се спрей и ги падни. Ага! То следва ли ма? Давай, след теб сме. Чакай, зли да се връща. Не. Не, знай си правилата. Отивай тамка. Релсите ни стигнаха, релсите. Пеца зомби идва отпред, той! Бързо е, Петко! Еми, бия го с лопата! Хвана го! Отивай! Идва скелет! Къде? Ето, затова ни трябва вечер да ги принасяме. Няма кога, ама кой, кой ма пази, бе? Сървъра лагна. Не е лагнал. Живи сме. А, някакъв скелет! Та фак! Вилиджера го изпуснах! Изпуснах вилиджера! Дръжди го! Та скеледжера! Пак, кой стреля, ма стреля? Шомре, шомре, отивай, отивай. Има стрела в вратата. Ари, мърдай, бе, тъп церанин! А, изпуснах ми го! Дръжди го, бе! Дръжди го! Хванав го, хванав го. Хванав го. Дай ти релса, дай ти релса. Фак! Ирене, поставяй горе релса ти, аз пак идвам. Не мога! Брат ми, отивай му помогни. Чупа релса ти! Не, не дей! Що? Как се изстреля? Петко, ти си Шерлот Холмс! Бягай ти, бе! Бягай ти, че бутам... Ошо, бягай ти крипъра, че гръмни до него! Къде? Да ни гръмнала! Не, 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 къде, къде? Ти бити го! Убих го! Ари, къде са релсите? Чето му свърши зарядата, е? У мен има 5! Давай, давай, каквото имаш. У мен има 20! Давай ти, давай, давай, каквото имаш. Брат ми, дай ги! Виж, виж какъв си тъп. Какво ще пита? Ина. Дай ти, дай ти. Ало, не, бе. Въпрай ти. Ето, долу. А? Ето, направи. Не! Ето, пуснали! Ето, го пуснах! Пата долу! Абе. Гошо, виж го е, виж къде му пусна го е.
А, така, прави нагоре, прави нагоре, аз идвам. Идвам. Айде, приятелю, давай, давай. Гоша, бих си цялата кирка. Ти да не мислиш, че аз останах със здрави кирки? Ще ми платиш един диамант да си я поправя. Данчо ще ти плати, той има. Данчо има диамант или е? Да. Колко? Айде. Ми Гоша, тук не си го обмислил как да, как да слей. Еми, малко да му вземи демич, ама. Ае, карай, бе. Ай, давай, сложи ги, тук е тези. Ой, чакай малко, бе. Виж го. Свършиха ли ти, бе? Второто при нас е, не няма да го заснимам. Давай, давай, свържи ги. Браво. Ари, бе. Ари, на пътешествие, май френд. Това ще ти бъде демиджа, брат. Не му зе. Браво. Ама сега пък... О-о! Тоже избяга, внимавай. Няма. Щупи тази платформа да мои зомбите да ни... нямам кирки... А, имам. Не, нямах предвид така. И така става. Давай. Чупирай се. Аз ще плата един диамант, бе. Сега, трябва да гледам и да спре на равно пространство. Не, тия не ги чупи. Стоп. Що ги щупиш, бе? Няма, бе, виж. Аз нямам място. А, постави ги, ето тука ги постави. Къде, бе? Ти къде отиди, бе, върни се, бе. Виж го къде слези. Постави ги обаче е до тука, до където съм аз. Щото назад пак няма, айде идвай. Майко човека, ай виж, тука няма, слагай. Колко имаш от теб? Паяк! Паяк, ти къде си? Тука. Йо, давай. Виж тука колко няма, слагай. Ще стигнат ли? Да. Не. Колко ти останаха? Брат ми, от теб имаш ли такова? 55. Дай ги. Бързо дай ги. Ти ли ги взе, бе? Да, той ги взе. Ай, поставя ги, бе. Айде, ява, че сега сме... Брат ми, горе има скелет. Е, виж, тука няма. Аз да ида да видя къде е другата къща, че тя май е пълна далече. Не, тук е. Не. Ей, паях с... Да, точно мени. Фак. Аз убия скрипър. Вали. Фак. Не вали. Вали. Оли фак. Оли шет. Хелп ми. Чакай. Търсете още една заградена къща. Аз се виждам. Малко. Нали? Майче, да. Ей, така! Пет със скелет. Сърчуга! Ако си използвам моя мощ тренирка? Сърчуга от дърво, нали? Да. Той е аз съм 25-то ниво, хора. Ирене, Илана сам. Брат ми, крипър има. Оправи го, бе. Къде си, Гошо? Ти къде си? Ето, къде съм аз? Ирене, къде си, бе? Не от там, бе. Човек, не от там, рейл си ти. А чакай, че сървъра лагна и това зомби ще ме уби. Няма да те уби. Меча ми се спр... Свърши ми меча! Сбрадва. Обаче ми две стрели. Ирене! О! Жив ли си? Стига, Атка. Айде идвай. Аз ти имам от къща. Хелп! Май. На две сърце и половина съм. Спасите ме. Остава. Те са цела. Аз ще ги гледам. Късно. Остави го на мен. Не, бе. Трябваше те да се избият, бе. Да, ме един я умря. Атка. Айде, давай.
А втория вилиджър. Okay. Ето. Лук! Да, аз убих скелетът. О, там вали! Там вали! Не, защото един скелет му оцели. А, свършиха ми рестиране. Ирене, къде си, бе? Запази и на релса, чули? Дивак, имаш храна. Чекай, къде е Ирен? Кажи, бе! Къде си? Тука съм! Къде тука? А, ето та, ето та. Запази и на релса и ела тук дори ти ги постави. Дай ми и на релса. Аз нямам никога. Никакви релси? Да. О, фак. Еми... Айде хора, аз влизам, брат ми, пази танка. А този вилиджър погодява. За теб ще чупим релсите. Не, не, няма че дайте. Аз ще чупа релсите. Фелин! Дръжте го! Не! Избяга! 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 Фелин! Бягай, брат ми! Майни се! Виж го, виж го, виж го, тапанарят! Е, мамицата ти мръсна! Брат ми, чакай! Чакай, чакай, чакай! Леко, леко, леко. Леко и бавно, леко и бавно. Аз ще не съм пред това. Не, бе, не, бе! Стой тук, бе! А, брат! Идиот! Виж го, бе! А, тука! Брат ми, върни количката. Виж го, виж го, виж го! Къде отиваш, бе? Еее, майка ти! Върна тя! Майка ти! Аз, аз не знам сега то, оле! Не то! Другият е! Другият е, той къде изчезна? То се избяг! Ето го! А, бутни го в количката! Не мога! Изгубих го! Виж го, бе! Виж го, пидираш, чето малко е! Ала, във не са, бе, изурод! Що са? А? Той тос... Има глисти, майче. Дай! Виж! Ах! Спрето! Абе, количката! Аз вече не знам къде е това. Ето го, при мене! А, изгуби го! Къде? Иго! Да, три по един мирялки! Не, бе, то е дед, не го пристави. 19 пшеница, един емералд! Да. Колко? 19 пшеница, един емералд! Трябва точно... Давай, виж го, виж го, виж го! Къде е? Ето го, ето го, ето го, ето го! А, влез, влез! Не, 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 не! Виж го, бах ти! Къде е? А, вкарайте го в количката, бе! Ама той къде е? А, его, его! А, а! Затиснете го, затиснете го! А, брат ми, бутни количката! Не, не дай! А, какво правиш, бе? Ето го! Върни, върни количката! Върни! Майка ти нещастна, ей! Влезе в тази къща! Влезе в него! Ма той бяга! Ето! Бягай! Не! А, хванах ли та? Хванах ли та? Стой тук, майка ти, нещастна. Виж го! Бах ти читърът! Иго! Иго! Але! Бах ти читърът! Не, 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 не! Абе, не, просто нямам да... Ето, при мене! Точно. Той човек се стресира. Хора да знаят, че това е моя вилиджър. Добре, чакай, че ние тук гоним и... Горе му турям и над тиква. Виж го е, мамицата ти мръсна. Абе, абе! Майни са, че не виждам нищо от тъпата ти глава. Къде е това простако? А, няма да влизаш тук. Що стана тук, тосика? Няма да влизаш тук, чупа. Бутете го, бутете го. Е. А, не може да се качи. Майка ти нещастна, ей. Що то чупа. Виж, вилиджера! Е, това е вилиджера, ма не ще. Ами, отко ме! Чакай, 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 не го барайте, не го барайте. Сега ще плоди. Чакай, аз го бутам, бе! Давай, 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 давай. Тручва мангал! А, чакайте, чакайте! Заградите го! Ирене, бягай! Ай, писай, ла! Бягай, бе, Ирене! Ирене, майни са, бе! Виж го, бе! Майка ти! Къде? А? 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 Бягайте, бягайте! Ирене, бягайте, бутнете го на мен! Бутне, бутни го, бутни го! Избяга! Абе!
Мамицата ти мръсна. Ирене, ти продължаваш да ги чупа. То се връща, то се връща. То се връща. Не. Айди. Гушия. Ръто ме пана. То мина през мене. Бягайте, бягайте. Але, ще ви избия до краки. Виж го как минава през мен. Майнеца, ще удара някой. Наслагайте. Ер вилиджер идва. Бах ти мангала, майна. Рео си загори има ли? Аз имам 3-4. Оле, аз съм останал на... Идвам. Петко! Вилиджера минава през мене, бе! Кво става, бе, в тази шибана игра? Ари, бе! Майка ти ни... Виж го, бе! То си управлява количката, бе! Няма, бе! Връщай се, бе! Бахта в мангала. Айде. Виж го! А, не можеш. Ой, Ирене. Петко, събирай всички ти. А то се читъра, човек. Управлява си сам количката. Да, минали. Връща се! Ирене, дръж го! То е някакъв читър, ла. Чупи, виж го, е! Държа шифта и минава през мене. А, Ирене, бегай. Оле, то е голям мангал, бе. Виж го, е! Е, майка ти нещастна! Аре, е, куче е. Виж го, бърнах се в листата, сега ще се върни. Няма, връщай се. Виж го, е, човек, този голям пидерас бил, е. Гоша, това е анти-чит. Ти голям пидерас си бил, е. А? Как се бори с такъв буку, ми кажи. Не, тръгна надолу! Мамицата ти обрасла! Ще макара да му права Power Rails. Виж го, бе! Нещастник! Отивай! Аз задива като шпарелости. Не дей чупи, защото то се мазен читъри. Виж го, минава през мен и кучката нещастна да ти... Майката! Виж го, той минава през мен и... Той просто... Ще го убия, ей! Хора, аз ви казвам, ще го убия. Ирена, бегаш с топра. И просто мина през мене, е така, защото му е кеф. Да му иба майката. Напсувах. Абе, майни се, е! Виж, бако, вика, защото ме ядосва. Петко! Майка ти нещастна, качи са в тест релси. Абе, искам. А? Сега? Няма ли да стане така с тя Риоси? Майка ти нещастна.
Ай, влизай там при... Брат си. Влизай. Влези! А? Влези! Май, друга е, кафе. А? Друга е, кафета. Уйди в наша глоба! Аз мога да си пазаресни. Ай, давайте, взимайте си. Ирене, дай да ти съберем рез, защото откачам. Вече нямам нерви, нямам. Аз мога да му дам. Тия ще се занимавам с тях някъде зад кадър. Петко, трябва да ми върнеш релсите. Само аз да си взема пауър релсите. Аз ще ти върна. Ма какви си ти пауър релсите? С редстоун където е. Там трябва да има и на редстоун факла, брат ми е взел. Дай ме. Къде? Ария, Гошо! Плиз, хелп! Къде си? Горе! Идвам. Ма, с кво да ти хелпна? С храна. С храна. Ето. И аз искам. Брат ми, къде си? Здоровен съм, так, ще ме видиш. Къде бе? Дето бяха релсите, ей. Яш ти бе. Яш ти ме кучета, така ли Гошо? Не, яш ти да са пиените, защото са, не искам мен да ме причукат. Аз съм готов. Всички ли релси са събрани? Да. От селото до тука? Да. Добре, Ирена, ето ти релси, ето. Чакай, ето дръж. Повече не искам да си имам работа с виледжери. Ирена, на. Аз... Зомби зад вас! Гошо зад теб. Майк ти. С секирата ще го налагам, ей. Аз бях с мутиката. И... Чакай ти да се качи тук, аз. Той си физо стана 5000 години. Не, като го прекараме, не умрахме. И така, чупи на ме каската, их майка му. И така, дами и господа, радвам се, че... Искаш каска? Не, нищо. Радвам се, че този епизод дано ви е харесал, как прекарваме те с лайнари. Следващия епизод тук ще е заградено с оградки, почистено, заградено. И вече... Петко, крипър за теб! Майко. И вече ще можем да ги пуснем. Не, първо ще ги размножим и тогава ще вземем да ги пускаме. И радвам се, и надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, знаете какво да направите. И бай-бай!